davano il tuo sguardo ai consumatori. Опасно не се има двете телефонни линии, ще се приемат в работно дни в 9 и 17 часа. Телефоните са 029-07-07-07 е телефона, на който колегите ще могат да сигнализират за насилие. 029-07-07-08 е за недостиг, за нужда, за тяхната нужда от това ние по някакъв начин да помогнем за доставянето на лични предпазни средства. Доктор Николова подчерта, че основната цел на Българския лекарски съюз е да запази здравето на всички твои членове, тъй като медиците, помагайки на своите пациенти и борейки се за живота и здравето им, са изложени на риск буквално всеки ден. А какво липсва на докторите? Всичко, което виждате върху мен е това са и маските, и ръкавиците, и тези мантии, и шапки за косата, които са кълцуни, дезинфектанти, спирт за повърхности, дезинфектант за пот, за ръце, гелове, които са специални, нали, за да можем да почистваме всички, с което работиме. Разбирате, че изискванията в един лекарски кабинет по отношение на дезинфекция винаги са били високи, защото ние работим с много хора и тук влизат много хора, но в този случай вече са на още по-високо ниво, защото ние се налага почти след всеки пациента при нас се извършва почистване отново на повърхност и на пот, да бъде следващи отново. И ако подвъняванията за липса на предпазни средства не спират, то за щастие сигнали за насилие няма, подчертава до Съюза. Слава Богу, по отношение на насилие нямаме, но виждате, че ако има нещо хубаво в тази криза,